Прибираме ръчички. Разтваряме. Прибираме. Разтваряме. Прибираме. Разтваряме. Нагоре ръчичката. Надолу. Нагоре ръчичката. Надолу. Хайде, Вяра. Нагоре ръчичката. Така. Надолу. Нагоре. Надолу и последно нагоре, надолу, нагоре, надолу. Браво! Дай да цункаме ръчичките. Едната ръчичка цункаме, другата ръчичка. Едната цункаме, другата. Я сега да видим крачетата какво могат да правят краченцата. Какво правят краченцата? Могат да маршируват. Я сега да видим краченцата как маршируват. Ние сме войници, ще вървим напред. Ние сме войници, ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред. Сега разтваряме едното краченце, другото. Малко нагоре да дадем панталончето. Така. Разтваряме едното краченце, другото. Едното, другото. Хайде. Жаба, жабурана, 100 мушици хвана, бързо на брега ги струпа, сготви вкусна супа. Бързо на брега ги струпа, сготви вкусна супа. Викна после всички, попови лъжички. Яще, рожби мили, храната дава сили. Хайде, Вяра, сега да си види крачетата. Ехо, краченца. Краченца хубаво. Хайде пак, виж си крачетата. Виж си нагоре. Краченца. Я си пипни крачетата. Хайде едното. Хайде другото, ще си го пипнеш ли, Вяра? Пипни си крачета. Браво! Ами това краченце, той иска също да бъде пипнато. Така. Така, ето ги краченцата. Така, пипай си това, де. И това краченце, и то заслужава. Така. Айде да се обърнеш сега по коремче, Вяра. Айде по коремче, кръстосваме краченцето. Ела насам, виж и чорап. Браво! Браво! Хайде, Вяра, извади ръчичката. Така, браво! Хайде сега да се обърнеш по гръбче. Хайде по гръбче. Давай. Тук, Вяра, виж. Ехо. Чакай. Хайде, тук, виж. Браво! Хайде сега на другата страна. По коремче. Браво! Хайде по гръбче, виж ме тук. Виж ме, Вяра. Виж ме тук. Браво! Браво на Вяра. А сега, какво ще правим сега? Ще си дигаме нагоре. Ето така. Хоп! У дома часовник трака с лъскави стрелкички. У дома часовник трака с лъскави стрелкички. Тик-так, тики-така, ставайте, дечица. Я ми хвани ръчичките и да станеш. Хайде. Браво! Едно. Хайде пак. 2. 3, ставай. Надолу, 4, хайде. И последно. Хайде. 5. Браво на момичето. Хайде да постоиш малко седнало. Хайде на едната, хоп, на другата. На едната ръчичка се подпираш на другата. На едната се подпираш на другата. На едната, на другата. Хоп. Хайде сега легни, Вяра, и да пълзим по коремче. Първо малко да раздвижим ръчичките и краченците и после ще покажем пълзението по корем.
Ето така, ръчичката напред. Хоп, туф, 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 туф. Хайде при сърничката да иде ръчичката. Хайде да шумкаме с... Нимахът иде. Хайде, хоп. Хайде пак, хоп. Хайде пак, хоп. Хайде сега с другата ръчичка. Много шаваш, Богдара. Виж сърничката. Къде е сърничката? Хайде, хоп. Браво, хоп. Браво, хайде, хоп. Къде е сърничката? Я погледни. Браво. Браво на Вяра. Я сега кръчето прибираш го и хоп, и спъваш го. Прибираш кръченцето и спъваш. Прибираш и спъваш. Прибираш и спъваш. Айде да идем при сърничката. Отивай при сърничката, давай.